1935 година сме приели закони за расизма, в които се обясняваше кое е висша раса и кое не е. Гарантирането на тези права от закона и охраняването на върховенството на закона означава, че всички сме равни пред закона, и това е нишката, която аз разбирам в доклада, защото всичко това, което се случи след това, и проекта на Шуман, и Европейското единство, което декларираше, че мирът не може да бъде траен, ако е свързан с националността, декларираше, че простата истина е в близкото сътрудничество при градежа на общество, при градежа на държавност, при градежа на междудържавните отношения. Сигурен съм, че ние като продължители се явяваме и на решението на Хелзинки 75 година, когато гражданското общество беше поставено като базов център при реализацията на човешките ценности и на база на което се крепи нещото устройство, към което се стремиме и което може да считаме за завършен дълг тогава, когато се създаде и усъвършенства това гражданско общество. Сега за нас в доклада, моите чувства са, че освободени от комунизма не можем да останем под робство на национализма. Също така чувствам, че никой не съм разбирал комунистическата утопия, но не искам да имам нищо общо с националистическата истерия. Разбирам, че от жертви на класова борба ние не можем да ставаме жертви на националистически борби. И същността на развитието на партията е в това, че над икономическите, а дори понякога и над политическите измерения има нас. И ако държавата иска да погледне сериозно и стратегически на проблемите, които има да решава, то трябва в никакъв случай тя да не чупи огледалото, да не круши огледалото на реалността, считайки, че това е зона. Да се направят ние реформи, които са необходими. Такава е действителността, защото и в България, и извън нея, само общите идеи и ценности ще ни помогнат да излезем от кризата, в която сме изпаднали. И накрая аз разбрах, че ние не можем да се вписваме в конюнктурния политически братеж, който понякога ми шепне на мен, мисля като Спиноза, нали, защо са ти правата да говориш, когато имаш право да мислиш? Не. Смятам, че на този ден, който се превръща за нас в празник, ние имаме посланието да устояваме чрез вътрешния си глас идеите и ценности, които помагат на родината ни, защото според нас охраняването и защитаването правата на човека може да бъде извършено само от личния ни духовен джихад и ежедневното му практикуване. И затова приемам за себе си, че в тази битка, следвайки завета на Августин Блажени, тази битка, която е всъщност едни пътечки на походта към познанието, ще завърша с едно изречение, в което ние наистина трябва да имаме страх само от Бога и да вървим напред. Чути са словата на всеки, по когото се таи страх от Бога и от нищо друго. Защитата и бъдещето на ДПС се гарантира. Благодаря. Благодаря на господин Янко Станев. Има думата господин Тимур Халилов да се готви доктор Джевдет.